Регистрирайте се в Хили, най-голямата медицинска платформа за онлайн прегледи в България. Вече не е нужно да ходите в болница, клиника или в друг град, за да получите консултация от лекар. Можете да го направите веднага, бързо, сигурно и удобно чрез видеопреглед, аудиоконсултация и медицинска помощ през чат. Погрижете се за своето здраве и това на близките си, когато и където имате нужда. Изберете сред хиляди лекари в над 30 специалности чрез безплатното мобилно приложение на вашия телефон или компютър. С Хили можете да стартирате онлайн консултация с вашия лекар или друг специалист чрез съобщения, видео и аудиоразговор, както и да изпратите лабораторни резултати, снимки и други. Ако нямате предпочитания за лекар, лесно можете да изпратите запитване към подбран екип от специалисти в Хили и ще получите отговор от някой от лекарите в гарантиран срок. Използвайте и Хили чатбот, за да разберете какво би могло да бъде заболяването ви и към кой от нашите лекари можете да се обърнете за онлайн консултация. Бързо, лесно и без неясни въпроси. Хили. Говори с лекар. Винаги. Навсякъде.